Мир за вас. Това е Тактко. LTD. Днес е ден без неотложна работа. Не съм планирал твърде много неща тази седмица, защото си мислех, че друга работа може да се появи неочаквано. Ако графикът ми е претоварен, не мога да действам ефективно, когато внезапно се наложи да се преместя, така че понякога планирам дни като този. Благодарение на това имам ценно време да правя неща, които обикновено отлагам. Следващата седмица ще съм в настроение за златната седмица, така че е хубаво да имаме време като това преди дългата почивка. Телефон 052-231-1671 2-15-15 Нишики, Накако, град Нагоя, префектура Айчи, Япония. Чуди се дали Чуничи Дракънс, бейсболният отбор в Нагоя, ще спечели още няколко мача?